Здравейте отново, футболни запалянковци! Вчерашният фиш най-после успешен и имаме успешен фиш. Браво и дано така ни тръгне и събота и неделя. Сега за днеска съм подготвил два фиша отделни и да видим какво ще се. Започваме с италианската серия между отборите на Верона и Ювентус. Последните мачове Ювентус се издъниха и според мен този матч ще бият и този матч ще излезе двойка. Верона са 18, а Ювентус са втори. Верона в последните си мачове имат една победа, два равни и две загуби, а Ювентус имат две победи, един равен и две загуби. Този матч е двойка. Втория матч за днес е от Испанска лига между Атлетико Мадрид и Лас Палмас. Според мен този матч ще излезе единица, нищо че Атлетико Мадрид ще играе за Шампионска лига срещу Интер. Според мен тук те трябва да затвърдят мястото си в топ 4. В момента Атлетико Мадрид са четвърти, имат 3 победи, един равен и една загуба, а Лас Палмас са 8 и те имат 3 победи, един равен и една загуба. Но тук мисля, че класата ще надели и матч ще излезе единица. И третия матч, последен от този фиш е между Брентфорд и Ливърпул. Според мен тук матча ще излезе двойка. Играе 14-я срещу първия. Брентфорд имат 2 победи и 3 загуби, а Ливърпул имат 4 победи и само една загуба. Ако искат Ливърпул да се борят за титлата до край, трябва да се взема този матч. Ето го и общия коефициент за този фиш, който е 4,17. Според мен е много добър коефициент и дано да излезе. Започваме с първия матч от втория фиш. Той е в футбол Англия. Той е между Болтън срещу Чартън. Според мен този матч ще излезе единица. Болтън са трети, а Чартън са 20. Болтън имат последните си матчове 3 победи и 2 равен, а Чартън имат и 3 загуби. Според мен този матч ще излезе единица. Втория двобой от Англия Чемпионшип между Лестър и Мидълсбро. Според мен Лестър ще се вземат матча. Играят първия срещу 13-я. Лестър имат последните си матчове 4 победи и 1 равен, а Мидълсбро имат една победа, 2 равни и 2 загуби. Според мен този матч ще излезе единица. И последния матч за втория фиш за днеска е между Тотнъм и Улвърхемптън. Според мен тук Тотнъм ще бият и играят четвъртия срещу 11-я. Тотнъм, ако иска да се задържи в зона Шампионска лига, трябва да се вземат матча. В последните си матчове Тотнъм имат 3 победи и 2 равенства, а Улвърхемптън имат една победа, 2 равенства и една загуба. Така че според мен тук матча ще е единица. Тук за този фиш коефициентът е малко по-висок, 4. Според мен трябва да излязат и трите мача и да видим. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и дано да си хванете фишовете. Всичко хубаво от мене и до утре.